Здравейте! Днес правя първото си скейт видео, бега коментар и моля ви, не спамете псовни на коментарите, ако не сте разбрали. Ще ви покажа как се прави кикфлип. Ето, значи, първо, когато попнем, трябва да изнесем ето от тази част, ето така, но не с целия крак да го забием надолу, но само леко да плъзнем. Тук скачаме, ето, това е движението, така, и от тук плъзгаме, скейтборда се върти и приземяваме, ето. Значи първо, за да го направите, хора, трябва да можете оли. Ето този трик. И след това ви пожелавам успех за да го научите този трик. Ако не сте го разбрали, съжалявам, аз живея във Варна, може да ме намерите и да ви го обясня. Май тапя са! Няма да ви кажа къде живея.